грижата за нашите деца, за нас родителите, идва винаги на първо място. Затова ние трябва да сме много внимателни и много наблюдателни, да следим за всяко нарушение, което възниква при нашето дете, за всяка аномалия или отклонение от неговото обичайно състояние, за да можем да реагираме веднага, тъй като тези отклонения много често се дължат на някакво заболяване. Здравейте, уважаеми родители! За тези от вас, които не ме познават, ще кажа, че аз съм детски лекар и работя в областната болница в град Добрич. Аз съм доктор Емилия Баева и за мен е удоволствие да се опитам да маркирам днес основните проблеми по една изключително актуална тема, която вълнува както вас, родителите, така и нас, детските лекари, поради нейното постепенно и плавно нарастване през последните десетилетия. За мен е голямо предизвикателство днес да се опитам да ви припомня и да ви обясня как да разпознаем диабет при децата. Кои са основните начални симптоми, за да може всеки от вас, наблюдавайки внимателно своето дете, да се опитва да ги открие и да посети веднага своя лекар, което има изключително голямо значение за ранното откриване, ранното поставяне на диабета и неговото своевременно лечение, защото само тогава ние можем да гарантираме едно правилно развитие на нашето дете, преди да настъпи срив в обмяната на вещества. Как ще бъде структурирана днес моята беседа? Първо, ще ви обърна внимание и ще ви запозная с няколко изречения какво представлява захарния диабет. След това ще поговорим какви са неговите начални симптоми, как се лекува или по-точно как се контролира захарния диабет и накрая може ли той да бъде напълно излекуван и инсулина да се спре. И така започвам. Какво представлява захарния диабет? Ще започна с едно клише или шаблон, но наистина, драги родители, е така. Захарният диабет е най-честото нарушение на обмяната на веществата, което се среща в детската възраст. Това състояние на организма настъпва, когато не му достига инсулин. Инсулинът е един хормон, който се синтезира и отделя от бета-клетките на панкреаса или на така наречената задстомашна жлеза. Нормално, кръвната захар в организма се движи до 6,5 милимола на гладно и до 9-10 милимола след хранене. Това обаче има изключително значение и не бих искала да абсолютизираме тези цифри, защото зависи от методиката, с която разполага една лаборатория и реактивите, с които тя работи. И така, инсулина е един хормон, който се синтезира от бета-клетките на задстомашната жлеза. При захарен диабет тип 1, който е най-често срещания при децата, не може да се отделя достатъчно количество инсулин или инсулин въобще не се отделя. И тогава организмът не може да се справи с разграждането на захарта. Защо това е така? Инсулина стимулира клетките да усвояват глюкозата и да я превръщат в необходимата им за нормалното им функциониране енергия. Защото детето има нужда от енергия, за да расте, за да играе, да ходи на училище и така нататък. А клетките имат нужда от захар, за да живеят. Клетките не се хранят с пица, с ябълки, с сирене. Те консумират захар, която е направена от храната, която поемаме. И именно инсулина е този вълшебник, който спомага на захарта да навлезе вътре в клетката и да се превърне в енергия. Тоест, при захарен диабет имаме следния парадокс. Имаме достатъчно захар,
но тя не може да навлезе вътре в клетката. И клетката започва да страда, защото не може да произведе нужната й за функционирането енергия. А в същото време, неосвоената от клетките захар се натрупва в кръвта и това е състояние, което се нарича хипергликемия или повишено ниво на глюкоза в кръвта. Това натрупване на захар в кръвта води до нарушения в обмяната на веществата, в нервната система, сърдечно-съдовата система и така нататък. Захарният диабет при децата е най-често първи тип. При този тип се касае за невъзможност на тялото, невъзможност на бета-клетките на панкреаса да произвеждат инсулин. Докато има и така наречения захарен диабет тип 2, при който инсулин се произвежда в достатъчни количества, но има неспособност на клетките да реагират на инсулина. И резултата е същия. Отново не може да се усвоява глюкозата, тя не може да навлезе в клетката, натрупва се в кръвта, появява се хипергликемия, която води до следващите симптоми, за които ще поговорим малко по-късно. Няколко думи с какво говорят литературните данни за статистика. Уважаеми родители, най-малко 175 милиона от населението в света боледува от диабет. Казано в проценти, това е някъде около 2,8% от цялото население на планетата. При деца до 16 годишна възраст, 90-95% от случаите се касае за захарен диабет тип 1. Той се нарича инсулинозависим, защото в тези случаи липсва инсулин и той трябва да се внася. Защото, както казахме в началото и отново ще ви припомня, това има съществено значение за лечението, за приемането на лечението на захарния диабет при децата. Тук се касае за липса или изключително малки количества произведен инсулин от бета-клетките на панкреаса. Захарният диабет при децата се класифицира най-често като автоимунно заболяване. Какво представляват автоимунните заболявания? Това са заболявания, при които имунната система на организма, под влияние на различни фактори, а понякога за съжаление те остават не идентифицирани, започва да възприема собствените си клетки и собствените си структури като чужди и да ги атакува. А атакувайки ги, тя ги разрушава. Именно това настъпва при автоимунния тип захарен диабет 1 при децата. В един момент имунната система започва да възприема бета-клетките на задстомашната жлеза като чужди, тя ги атакува и ги разрушава. И когато се разрушат бета-клетките, няма кой да синтезира хормона инсулин. А причината за разрушаването на тези клетки е произведените от собствения организъм антитела, насочени срещу тези клетки. Счита се, уважаеми родители, че има унаследяване на предразположението да се произвеждат тези антитела. Но вероятността за предаване по наследство на диабет тип 1 е изключително малка. За съжаление, искам да споделя с вас, че днес науката все още не е разкрила какво точно кара имунната система на тялото да атакува бета-клетките. И защо в един момент ние сме живяли в равновесие с бета-клетките на нашата застомашна жлеза и в един момент нещо провокира имунната система. Тя започва да ги възприема като чужди и иска да ги унищожи, да ги елиминира като всяко чуждо нещо на нашия организъм. Предполага се, че е възможно да се касае за генетични фактори, различни автоимунни фактори, разбира се, отчита се влиянието на околната среда, на външната среда и най-често
ние търсим връзка между някои вирусни инфекции и последващото развитие на захарен диабет. Каква е ситуацията в нашата страна? За съжаление, ние нямаме точни данни, но можем да кажем според Националния статистически институт, че на всеки 100 000 деца всяка година се разболяват по 10 деца и по едно или две кърмачета. Като това заболяване зачестява родители с възрастта, то достига един пик в пубертета, т.е. колкото е по-голяма възрастта на детето, толкова риска да се развие захарен диабет е по-голям. Искам да ви обърна внимание, че момчета и момичета боледуват еднакво. Рискът едно дете да се разболее от диабет е по-висок, когато в семейството има детето има брат, сестра или болен родител. И това, което е особено важно да подчертаем, че бащата предава предразположението към развитие на захарен диабет по-често, отколкото майката. Но унаследеното предразположение към диабет може да се реализира само под влияние на външни фактори, каквито казахме са вирусните инфекции. Тоест искам да кажа, че когато в семейството има болен родител, брат или сестра от диабет, това не означава със 100%, че може още едно дете в семейството да се разболее от диабет. Унаследяваме предразположението към диабет, но дали то ще се прояви, зависи от влияние на различни други фактори. Диабетът най-често се предшества от някакви възпалителни заболявания и затова той зачестява през есенно-зимния сезон. Установено е, че вирусните инфекции водят до автоимунно разрушаване на бета-клетките на панкреаса у предразположени индивиди. Разбира се, значение имат някои хранителни фактори, значение имат някои химически агенти, които могат да отключат това автоимунно заболяване. Искам да ви обърна внимание, че психоемоционалният стрес, каквито са страх, тежка загуба, катастрофа, силна оплаха, могат да повишат нивата на кръвната захар в организма временно, но те не са първопричина за развитието на болестта. Важно е още да ви кажа, че тип 1 захарен диабет се появява само когато се унищожат 80 и повече процента от бета-клетките на панкреаса. Затова това е заболяване, което може да се проявява, може да се развива дълго време, 5 и повече години, преди да се прояви. Но през тези години, докато трае разрушаването на бета-клетките, докато се стигне до разрушаване на 80 и повече процента от тях, и чак тогава липсата на инсулин да се отрази на организма, няма никакви симптоми. Тоест ние нямаме през целия този период признаци на диабет, за да можем да го диагностицираме още тогава. Когато обаче се засегне по-голяма част от бета-клетките на панкреаса, тогава вече симптомите на диабета, началните симптоми се появяват много бързо и за сравнително кратко време се разгъва цялостната клинична картина на заболяването. И така, след като си опитах да ви обясня какво представлява диабета, ще обърна внимание сега на това, което е основното в нашата лекция. Кои са началните ранни симптоми на захарния диабет при децата? Особеностите на детския диабет са толкова очевидни, че са привличали вниманието на лекарите още при неговото първо описание. Като особено характерен е именно алармният характер на началните симптоми, тяхното бързо прогресиране
и силното и сериозно засягане общо състояние на организма. Тоест, диабета при децата се развива най-често много бързо. По-рядко се развива бурно или внезапно, просто съвсем за няколко дни, и още по-рядко той се развива бавно. Най-често самата цялостната клинична картина на захарния диабет се развива от за няколко седмици, максимум до 3-4 месеца. И така, унищожени са бета-клетките на панкреаса, 80 и повече процента. Няма кой да произвежда инсулин. Или количеството инсулин, което се произвежда от останалите незасегнати, все още неразрушени бета-клетки на панкреаса, е недостатъчно. Липсата на инсулин прави невъзможно глюкозата да влиза вътре в клетката и да се усвоява от нея, затова тя остава извън клетката, тя се натрупва в кръвта. Повишаването на кръвната захар в кръвта в един момент повишава така наречения бъбречен праг на глюкозата и тогава вече повишено ниво на кръвна захар в кръвта, като следствие има повишено отделяне на глюкоза или на захар в урината. Количеството на урината се увеличава до над 2 литра за 24 часа. Детето уринира много често, дори няколко пъти и през нощта. Това състояние, уважаеми родители, се нарича полиурия. Повишено количество на отделената урина. Може даже да се появи и нощно натикаване, което е било нетипично за детето до тогава. Това нарушава съня, това ставане за уриниране нощно време и това засилва и умората на детето през деня. Урината е по-светла, уважаеми родители, но не е безцветна. Тя е лепкава. При изсъхване върху бельото, самото бельо става твърдо. Остават бели петна. Тъканта се втвърдява и това е изключително важен симптом. Често уриниране, но за съжаление, това е симптом, който може да бъде, който може да остане незабелязан дълго време. Извинете. Отново ще подчертая, че появяването на нощно напикаване у едно дете, което до тогава е оставало сухо през нощта, винаги съмнително за диабет. Ще споделя с вас, че в моята практика много често децата са имали повишено количество урина и често уриниране, но когато е само през деня и детето е по-голямо, това е симптом, който остава дълго време, за съжаление, незабелязан от родителите. Когато има повишено отделяне на захар в урината, това води до изтегляне на водата от тялото. В резултат на повишеното отделяне на урина, състояние, което се нарича полиурия, настъпва много изразена жажда и приемане на голямо количество вода. Състоянието се нарича полидипсия. Има голямо приемане на вода. Най-често в средни размери. Но в практиката, включително и в моята, е имало случай на поемане на до 14-15 литра вода в денонощието. И въпреки, че децата приемат голямо количество вода, те изпитват силна жажда и имат сухост в устата. Следващия важен симптом. Силен глад. Децата се хранят добре, имат добър апетит най-често. Но те слабеят и се изморяват лесно. Но повишеният апетит не е абсолютно задължителен симптом. При децата еднакво често се среща както повишен апетит, така и безапетитие. То се обославя безапетитият от наличието на кетотела в кръвта, за които ще говорим след малко. Но, уважаеми родители, отслабването на тегло, заедно с повишеното количество отделена урина,
и силната жажда и приема на вода е един от задължителните начални симптоми на захарния диабет. И най-често именно отслабването на тегло привлича вниманието на родителите и ги тревожи. И особено ги тревожи тогава, когато отслабването на тегло се съчетава с повишен апетит. И така, нямаме инсулин. Налице е парадокс. Клетката плува в глюкоза, защото в кръвта тя е повишена, но те не може да я поеме. И клетката гладува. Затова организма започва да използва мазнините като източник на енергия, тъй като той не може да усвоява въглехидратите, които са основен източник на енергия, той включва разграждането на мазнини, за да може все пак клетката да си осигурява необходимата й за функционирането енергия. От разпадането на мазнините, което е необичайно за нашия организъм явление, се отделят и се образуват едни особени тела, наречени кетони, които повишават киселеността на кръвта. Това състояние се нарича ацидоза. Децата са непрекъснато уморени. Те имат намалена работоспособност. Те нямат желание да играят. Те стават по-раздразнителни. Намаляват си успеха в училище. В тяхното настроение настъпват бързи и резки промени. Много често се оплакват от главоболие и безсъние. Тоест, тези симптоми са симптомите, добавени към повишеното отделяне на урина, повишение прием на течности, отслабването на тегло и те допълват палитрата на клиничната изява на диабет. В по-късен стадий вече се проявява отпадналост, повръщане, коремна болка. В най-тежките случаи, ако захарния диабет не се диагностицира на време, те стават неспокойни, съзнанието им постепенно се променя, замъглява се и настъпва така наречената кома. Комата, уважаеми родители, е белег на катастрофа в обмяната на организма. Известна е като диабетна кетоацидозна кома. Едно от най-драматичните състояния, с които може да се сблъсква един лекар и разбира се, едно от най-драматичните състояния, което може да преживее един родител. Децата са сънливи, те са отпаднали, дишат дълбоко и учестено, имат много силен дъх на ацетон, пулсът им се ускорява. И в най-тежката форма, диабетната кетоацидозна кома, децата изпадат в безсъзнание. Още няколко штрихи към палитрата на клиничната изява на диабет. При напреднала степен на обезводняване, което казахме, че настъпва, независимо, че децата приемат голямо количество течности, се появява едно своеобразно зачервяване на бузите, клепачите и брадата. То се нарича рубиоз. Устните на децата стават по-сухи, напукани и се появяват едни ранички в устните ягли, които ние наричаме рагати. И така, искам накрая да обобщя. Постоянната жажда на вашето дете, особено през нощта, е един от първите симптоми на диабет. Трябва веднага да заведете детето на лекар, ако то ходи много често в тоалетната да уринира и в по-голямо количество. Ако апетита се увеличил, но вкусовите предпочитания и пристрастия се променят, и въпреки, че има вълчи апетит, вашето дете започва да има загуба на тегло. Обръщайте внимание и на външните прояви. По-изразената сухота на лигавицата на носа и на устата и много характерен симптом – раздразването кожата на половите органи. Защо това е така? Сладката урина е изключително благоприятна хранителна среда за микроорганизмите, поради което често се наблюдават възпаления на кожата около половите органи и сърбеж в тази област,
сърбеж, който се нарича пруритус. При наличието на поне един от тези симптоми, спешно потърсете консултация с вашия лекар, направете изследване нивото на кръвната захар в кръвта и урината и потърсете мнението на специалиста, детски ендокринолог или педиатър. Искам няколко думи още да кажа, че диабета понякога може да започне и атипично, т.е. да ги нямат добре маркирани, изразени тези основни симптоми. И много често в нашата практика, в моята също, са наблюдавани случаи, когато диабета започва или по-скоро се манифестира като изява с много силна коремна болка и даже с опънатост на коремната стена, както се получава при апендицит или перитонит. Такива деца много често се поставят даже на операционната маса за операция и тогава само опитния реаниматор или хирург може да усети ацетоновия дъх на своя пациент. И този ацетонов дъх е най-често ключа, който ориентира опитния лекар към диагнозата, която се поставя изключително лесно, само чрез изследване нивото на кръвната захар. Накрая на моята лекция ще кажа няколко думи, без това да е тема на нашата беседа, все пак как се лекува диабета. Защото е много важно да запомним, че лечението на диабета при децата продължава цял живот, като основни направления и това какво целим в нашето лечение са да отстраним клиничните симптоми и настъпилите нарушения в обмяната на веществата. Защото искаме следваща цел, следващо направление, да постигнем нормален растеж, да осигурим нормален растеж и развитие на детски организъм. Ние искаме да поддържаме една добра работоспособност, една добра успеваемост в училище, един добър емоционален тонус. Разбира се, да предотвратим острите осложнения. Това са хипергликемия и кетоацидоза. И разбира се, много важна задача напред във времето да предпазим от късни съдови осложнения. Тези основни цели ние постигаме с 4 основни задължителни неща. На първо място инсулин, на второ място диета, на трето място физическа активност и на четвърто място, но не по важност, това е самоконтрол. Детският диабет, уважаеми родители, е инсулинозависим първи тип и затова неговото лечение е задължително с инсулин. Най-трудният момент в моята практика е именно приемането на дете с новооткрит диабет, и разговора и убеждаването на родителите, на близките, на пациента, че лечението започва от първия момент на поставяне, от първия момент на поставената диагноза с инсулин. Искам да ви кажа, че инсулина, откриването на инсулина, се приема за едно от най-триумфалните постижения на науката в областта на медицината през 20 век. Искам да ви уверя, че при деца и при млади хора се използва само човешки инсулин, който се получава, разбира се, не от хора, а чрез генно инженерство. И неговата структура е напълно идентична с тази на човешкия инсулин. Още един важен факт. Инсулинът задължително се инжектира, уважаеми родители, защото той е белтък, който ако се приеме през устата, ще се разпадне веднага в стомаха под влияние на въздействието на стомашния сок. Затова лечението на детския диабет е задължително с инсулин и задължително инжекционно. То изисква няколко пъти дневно инжекции, обикновено 3 пъти бързо действащ и една инжекция преди сън от бавно действащ инсулин, но това е режим за повечето пациенти, но той се определя строго индивидуално от специалиста, който го наблюдава. Индивидуално за всеки пациент. Но искам само да маркирам, че обикновено инжектирането е 4-кратно, 3-кратно или 2-кратно с течение на проследяването на
диабета, който разбира се преминава през различни фази и това определя честотата на приложение на инсулин. Второто направление на нашето лечение, това е хранителния режим. Не говорим вече за диета. Защото хранителният режим при децата с диабет се базира на принципите на разнообразното хранене, т.е. храненето такова, каквото го препоръчваме за всяко дете. Нормална, здравословна храна, бедна на мазнини, бедна на сол и на захар, и включваща много плодове и много зеленчуци. Много важен е редовният прием на въглехидратните или нешестени храни, за да се поддържа нивото на кръвната захар на болното от диабет дете в нормални стойности. Ние целим поддържане на стойности на кръвната захар между 4 и 6 милимола на гладно, а 1,5-2 часа след хранене нашата цел е поддържане на стойности на кръвната захар между 8 и 10 милимола на литър. Много важно е да запомним, че основните хранения и закуските между тях трябва да са на редовни интервали и трябва задължително да се спазва планът, който специалиста, който наблюдава детето и медицинската сестра изработват индивидуално и конкретно за всяко дете. Важно е като общ принцип да запомните, че детето трябва задължително да се храни в установените часове, за да се поддържа стабилно нивото на кръвната захар. Едно пропуснато или едно забавено хранене, колеги, или закуска, тези междинни закуски, може да предизвика рязко спадане нивото на кръвната захар. Резки, така наречената хипогликемия. Ние, между другото, се стремим да няма както резки спадания нивото на кръвната захар, хипогликемия, така и да няма резки покачвания в нивото на кръвната захар, да няма хипергликемия. Затова режима на хранене, часовете на хранене, количеството на приеманата храна е много важно да се спазва. Затова при установяване на диабет, цялото семейство заедно с болното дете се обучават от лекар и сестра за всички аспекти на лечението, разбира се, включително и за хранителния режим. И в зависимост от вида и броя на инсулиновите апликации се изгражда и индивидуален хранителен режим за всяко дете, който, пак подчертавам, трябва да се спазва. Много е важно да се спазва здравословен баланс. Да се храни детето балансирано означава, че то трябва да се насочи да приема храни от трите основни групи, каквито са въглехидрати, белтъчини и мазнини. То трябва от специалиста да се насочи към храни от всички групи, но в определени пропорции, защото във всяко хранене трябва да присъстват въглехидратите, каквито са хляб или макаронени изделия. Във всяко хранене трябва да имаме плодове и зеленчуци. А останалите хранителни източници, каквито са мазнините и белтъците, се разпределят също в отделните хранене. В края на разговора ни за здравословния и хранителен режим, искам да ви кажа, че детето трябва да се изеде целия обяд. Детето трябва да изеде цялата порция, която му е определена, за да получи всички необходими хранителни ингредиенти и да се предотврати настъпването на хипогликемия. Защото всяко хранене, основните хранения, е свързано с апликация на инсулин. Разбира се, не е без значение обратното. Детето не може да приема по-голямо количество храна по време на редовните хранения. То не може да яде безразборно, защото се получава висока кръвна захар и непрекъснатото и често увеличаване нивото на кръвната захар в кръвта резултира до късните съдове и усложнения. Тоест, спазването на хранителния режим е изключително важно условие за добрия контрол на диабета. Няколко думи за физическата активност. Диабета, уважаеми родители, не трябва да спира детето с това заболяване,
от каквато и да е форма на физическа активност. Или от избирането им да представляват училището в някакъв спортно мероприятие. Нещо, с което ние се сблъскваме много често в нашата практика. Поставянето на диагнозата захарен диабет не означава да ограничаваме детето. Ние го лекуваме, контролираме чрез инсулин, ние го контролираме чрез хранителния режим и чрез физическата активност, но не го лишаваме от физическа активност, не го лишаваме от спортуване, независимо дали се касае за индивидуален спорт или за спорт в екип. Но ние трябва да правим подготовка за тази физическа активност. Искам да ви кажа, ако не сте чували, че пример в това отношение, че може да спортуваш активно, е петкратният златен медалист от Олимпийските игри Стив Редгрейв. Подготовка обаче е необходима, защото всички форми на физическа активност, независимо дали се касае за плуване, за футбол, за гимнастика, за ходене или за някакъв друг спорт, изразходват глюкоза. Ако детето не е приело достатъчно храна, преди да започне някаква физическа активност, разбира се, нивото на кръвната захар в кръвта ще се понижи много и то ще изпадне в хипогликемия. Затова е много важно да спазвате съвета на вашия наблюдаващ лекар. По време на физическа активност, детето да има под ръка подсладена напитка или глюкозни таблетки в случай, че неговата кръвна захар спадне много. И накрая. Въпрос, който вълнува много от вас. Може ли диабетът да се излекува напълно и инсулина да се спре? За сега, скъпи родители, отговорът е не. Инсулиновите инжекции не трябва да се пропускат даже и за един ден. При правилно поведение, при правилно отношение, както на болното дете, така и на родителите към това заболяване, децата с диабет се приспособяват към режима, те се приспособяват към този начин на живот и нямат никакъв проблем с психосоциалната си адаптация. Единствено проблем може да се появи, ако ние, родителите, акцентираме върху това и превръщаме нашето дете в учебник, в самотник или в някакъв друг белязан индивид. Тези деца подлежат на имунизации. Те се ориентират професионално, така както всички останали деца, защото младежите с добре контролиран диабет са относително здрави и са практически работоспособни. Ако кръвните показатели са добри и се задържат така, а това зависи от вас, диабетът не засяга и не трябва да засегне и сексуалния живот на младежите. И така, в заключение, независимо от заболяването, ние като родители и ние като лекари трябва да се стремим да направим живота на младия диабетик колкото може по-свободен. Ние сме тези, които трябва да му вдъхнем увереност в собствените сили, за да може то да посреща спокойно предизвикателствата на болестта и да може да ги преодолява. Приучавайте своите деца на това. Хиляди са хората по света, които живеят пълноценно повече от 50 години с диабет. Но какво? Те знаят много за своето заболяване и знаят много добре как да се отнасят с него. Защото, скъпи родители, в основата на пълноценното развитие, пълноценния живот на вашето дете, стои познанието за диабета, познанието как да го контролираме, как да се самоконтролираме, как да се следим и наблюдаваме, за да не допускаме наличието на осложнения. У нас в момента е осигурен най-доброто като вид инсулин за лечение, така че само от вас режима на хранене е много по-свободен. Физическата активност е изключително важна, т.е. само от вас, уважаеми родители, зависи
след като вие сте разпознали началните симптоми на диабета и диагнозата е поставена, да не приемате вашето дете като инвалид. Обичайте го, радвайте му се и се грижете за него, осигурявайки му здравословен и активен живот. Благодаря ви за вниманието!